Здравейте, хора! Днес ще снимем клип. Аз съм на Уейндет, забравих да кажа. Да, и да си намалим звука, че... Не е том ползвания, вале. Мидите и така ще направим. Преди малко направих един клип, ма той се провали. Той направих една глупост, забравих, че трябва да си намаля звука и на NBA Live само. Том позвъня, бе. Така система, системата така. Извинете. Я да видим малко бътъфлип. Бътъфлип, ето виж. Види се. Аз имам по-яко шише му. Не. И до. Така. Виж, аз имам по-яко. Си имам по-яко шише. Имам по-яката версия. Чао. И аз сега ще видя. Да си стеглям една версия. Какво ми е яко шише? Гледай. И трябва да даш. Я дай. Това е тъпо. Виж, ето. Виж какво ще ти има. И последното е препарат. С което не мога да направя бътъфлип. Добре, да виж, още ми се зарежда това. Minecraft Story Mode ли? Да. Изтеглянето голямо е голямо приложение. Ти трябва да си изтрих малко игри. И коя да изтрия? Която е тъпа. Саша, коя ми е тъпа. Бътъфлипа ще изтрия. Аз съм за това. Аз хил, че изтрия. Че... Ама ми е колесни на това приложение. Да. Тако бомбата. С препарата е много лесно. Я да видим. Настройки. Значи, панапу, папу. Пъню попей. Гледал ли си? До. А гледал ли си испанската част? Но. Я дай да ти я пусна. Не. Дай да ти я пусна! Приложение. Приложение под... Ще кихна. Браво. Аз ти да видя, ще видя да видя. На пупе. Дам дишам хора. NBA Live ще стриме. Да е трим ли NBA Live? Аз не разбирам. Окей. PewDiePie Tube Simulator. Няма да триме. Escape. Деактивира. Искате да освободите това приложение с фабрична му версия. Аз искам да изтрия Escape. Баба си направи кекс. Кекс. Акбар.
Ох. Ну. И плапие. Папу. Сюза. Панапус. Аз искам да го изтрия. Това искаш да строиш? Батов ли? Не е скелт. Уф, сега трябва да влизам тук. Има Angry Birds 2. Моите приложения и игри. Аха, О! Twitch. Той, ич. Виж Иван как скача. Гледай. Я. Това се, ако се нали? Всички. Yes. Инсталиране. И как и твърде голямо, нали? Изтрих игри. Една игра. 2 са мислите. Панапо. Охо. Знам, че е скучно. Няма какво да правя. Баба прави кекси, мекси. Виж, като си нуп си такъв. Си по-нуп си ето такъв. Добре, не ме интересува. По-напреднал. И напреднал. Утре е Хелуин. Хелуин. Утре е Хелуин. Днеска сме събота. О, това е скил. Ме дразни. Дали аз го инсталирах? Шарейт. Това е тъпо. Айде де! Ой, сега тук исках да си виж Pokemon Go. Аз сега може да си сегля, знаеш? Кой? Pokemon Go. Браво. Сега тегля. Преди исках, ама нямах мобилни данни. Сега е мобилни данни. Ти ли си го пратил? Да. Не, това е Илона. Тук пише. Какво сме ние? Мъже, какво сме ние? Свобода! Кога я искаме? Кога ли? Кога, мила? В 8 часа. В 8 часа. Аз ти покажа какво съм изпред. Чакай. Майко, 132 непрочетени. Искам да направя рекорд 1000. Не влизай във Viber. Да бе, що да не влизам. Ще направя рекорд 1000. Не!
Добре. Още ли са 144? Още ли са 144? 131 момент. Сега ще видим. Сега ще покажа какво съм изпратил. И това къде си го намерил? Това не съм аз го изпратил. А кой? Имаме. Само да влезем в Tube Simulator и ще свършваме клипа. Виж това. Не е това. Много ти тъп телефон. Да. И това виж. Виж това. Какво е? Дурмело за мъже. А? Дурмело за мъже. Кой чуй бе? Какой е? I give a people. I give a Romeo. Пиперон. I have a Pepe. I have a Romeo. Pepero. Живите левел са. Постижението на света. С ябълка и микълката. Да, и ще спираме клипа. Аз бях Лейндет и чао. Чики.